Здравейте, уважаеми зрители! Този път темата на Кота Спор няма да бъде точно след конкретния матч на ЦСКА София. Или ЦСКА, кой както си го разбира. Да, една рутинна победа бих казал. С 1-0 е спечелена според очакванията, макар че домакините от Спартак или соколите от Варна, както ги наричат също, оказаха съпротив, опитаха каквото могат. Раздадоха се така пред доста публика на стадиона от Варна. Но всичко приключи според очакванията. И толкова за този матч. 3 точки към актива на червените. Битката продължава. Като че ли акцента от изминалата седмица обаче е по-друг, за съжаление, с така отрицателен оттенък. Това е допинг скандала с Георги Йомов. Така е един от малкото български футболисти, които бяха титуляри в отбора. Национал, така перспективен млад играч, с който се свързваха доста така доста добро бъдеще, по него се предначертаваше от футболните специалисти. Заговори се за интерес от чужбина в последните месеци. Но, за голямо съжаление, след този скандал, след тези информации, които излязаха, най-вече за естеството на допинг пробата, става въпрос за анаболен стероид, това поставя доста черни облаци пред неговото бъдеще. Сега вече става ясно, че наета квалитетна швейцарска кантора адвокатска, таксата вече е платена от клуба, не от него, макар че клуба не е длъжен да го прави в случая. И ще бъде защитаван от сериозни адвокати, които са наясно с спортното право и с казусите в тези случаи. Най-големият проблем е, пак повтарям, това, че е уличено в употреба. Всъщност все още не е уличено, окончателно няма решение, но правата са спрян за 90 дни. И първата проба, поне все още не е официална информацията, но вече усилено се говори, че става проза на анаболен стероид. Обикновено наказанията в този случай са най-тежките, защото така е прието. По принцип и в другите спортове, лека атлетика, гребане, баскетбол, плуване, колоездене, штанги особено, борба. Това е най-разпространеният допинг в спортния свят. Няма да продължавам да обяснявам точно как въздейства върху организма. Най-кратко казано, стимулира силата и мускулната маса, което позволява да се дигат показателите в тази посока и в същото време при по-интензивно натоварване, по-бързо възстановяване, най-вече на тези показатели, на самата маса, на мускулната тъкан, но да не влизаме в чак за такива подробности. Въпросът е, че той, самият този тип допинг има и много големи вреди върху организма на човек и точно заради това е един от най-така строго, така, спортистите, които го употребяват, са строго наказвани. Да припомня нашите штангисти на няколко пъти, всъщност веднъж бяха с фуран трил, после бяха с анаболен стето, с бианабол последния път. Скандали. Бен Джонсън беше наказан с анаболен стероид, един от най-големите спринтьори в историята на спорта, на леката атлетика въобще. Много твърде много спортисти са изгърмявали с допинг в историята на Международния олимпийски комитет, на различните световни и европейски първенства. Но това е положението. Има и други видове и класове допинги, които също са строго наказуеми. В случая нека се концентрираме към този анаболен стероид, към този тип употреба. Прочетахме за така самите обяснения на Йомов, който е казал, че се е подвел под указанията и препоръките на фитнес инструктор. Лично на мен ми звучи доста наивно това обяснение, защото Йомов е професионален футболист и да се предоверява дори на професионален футболен, на професионален фитнес инструктор, било то с успехи в културизма. Всъщност, ако трябва да говорим с кого, всеки знае как се постигат успехите в културизма, освен с много блъскане в штанги залата, в фитнес центровете и с доста хап. Не знам, Василий, ти лично как ти се струва това обяснение, че се е предоверил на фитнес инструктор, бил той един от най-добрите в София? Аз не мисля, че това ни е било обяснение, че е това, като новина, че това е обяснило, но дали наистина това е обяснило? Ами да, това е обяснило, въпрос е, наистина все още не се знае точно какво се е случило. Лично за мен е... Факт е, че поне за мен се очакваше да някой някога от този клуб да изгърми. Това пък защо? Защо? Няма сезон, в който ЦСКА София да не отнася глоба, за не мога да сетя точно формулировката каква беше, но нещо
нещо от сорта за неправилно подаден адрес, когато от допинг комисията искат да правят внезапни тестове. В клуба е масова практика употребата на забранени средства, така да го разбирам? Не бе, нищо не казвам. Казвам само, че имаха ни едно и две наказания на това основание от Българския футболен съюз при УЕФА. Ми добре, явно няма, интересен подход. При УЕФА явно няма неточно подаден адрес. Не знам. Това е веднага след матча, така че след матча няма какъв адрес. Но много така с широка раздаваш присъди. Не раздавам никаква присъда, бе. Позвавам се на факта. Казва, че не си изненадан. Значи сега чакай се. Едно е неправилно или ненавреме подаден адрес, друго е хванат състезател с допинг и то с анаболен стероид. Значи, лекаря на отбора трябва да е малумен или шизофреник, за да позволи играчите да употребяват такъв тип препарат. Единствено, защото съвременните условия, позволяват с години назад вече да се прихващат препарати. Не знам, не разбирам и не ми трябва да разбирам. Специално този, който е заловен на Георги Йонов, мисля, че беше 240 дена. За стимуланти, за допинг и така нататък. В момента с едно кафе моят ехван пак. Огромен списък с забранени вещества е толкова огромен в момента, че просто трябва да се пазят и оценката. И мисля, че поне в това отношение повечето български клубове би трябвало да подхождат професионално, защото опасността е голяма. Що се отнася до наметите си за ЦСКА? Окей, това си е твое мнение. Никакви намети не правя, казах само фактите. И по тази причина не си знам, че Йонов гърми с допинг, така ли? Тоест това е връзката. И някак си не можах много да се шокирам. И то основно са анаболен стероид. Някак не можах да се шокирам. Добре, интересна трактовка. Но аз лично не бих могъл да я приема, защото пак ти казвам, в момента системна употреба на забранени средства, не казвам точно думата допинг, може да се позволят много малко състезатели, много малко представители на определени нации. Не искам да ги изборявам. Това са големи нации, които по принцип тяхната спортна наука изпреварва това, което лабораториите, допинг лабораториите преследват и начините и методиките на преследване. Но нека се върне на случая Йомов. Лично твоята прогноза каква е? Да оставим моралната, етичната страна на въпроса, чисто като наказание, какво очакваш? Не тавана или минимума? Минимума около 6 месеца? Това, което четах, наказанията вървят между 3 и 4 години. Ако швейцарската кантора успее да... Минималното е 6 месеца. Да, ако швейцарската кантора успее да се правят по някакъв изключително блестящ начин, не вярвам да е по-малко от година-две, пък ще видим. Ще има ли край на кариерата на Георги Йонов? Ако го накажа 4 години, той като се върне ще е станал на 30. 28. Добре, на 28. На 28 ти първо ще гради кариера. Ами... И то след като 4 години не си играл. 4 години... То в съвременния футбол 4 месеца да не си играл и може да е фатално, а 4 години... За 4 години представи се още колко ще се промени футбол. Да, верно е. Лично за мен ще видим, нека да изчакаме, но... Беше един от перспективните български футболисти и той все още е. И ще бъде жалко да загубим него, защото и без това нямаме кой знае колко вече налични функционални играчи. Да видим. Така или иначе, ЦСКА вече му намери заместник на десния фланг, нов футболист от Южна Америка. Да видим как се представя той. Но Георги Йомов, който е от една така прочута левскарска фамилия, преминал през школата на Славия, с доста сериозни така анонси за бъдещето. Може би заради една глупава постъпка, сега е на път да затрие своята футболна кариера. Дано това да не се случва. Но то му се размина вече един път. Ами да, ако говорим за, криминалния инцидент... Да. Какво му се размина, ако не му се размина? В крайна сметка всеки идва момент, в който трябва да отговаря за това, което е направил. Точно така.